Ания, пресния политически скандал. В петък ще се състои ли клетвата, церемонията по встъпване в длъжност на Десислава Атанасова и Борислав Белазелков като конституционни съдии, или президента ще успее да осуети встъпването им в длъжност? Знаете от новините мотивите. Парламента, например, ги избира за 9 години, въпреки че Конституционният съд има решение, според което 7 години е остатъчния мандат. Начина, процедурата, прозрачността също са атакувани. 14 адвокатски колегии. Тук не говорим вече за президента Румен Радев и обичайната му война с властимащите в парламента. 14 адвокатски колегии са възмутени от избора, от кандидатите. Правосъдие за всеки. Също те даже протест организират. Какво ще се случи? Темата ще коментираме, ще се опитаме да дадем отговор и на този въпрос с нашите гости в студиото. Бойко Станкушев, добро утро, журналист, представител на Антикорупционния фонд, както и пиар-експерта Нидал Гафари. За начало обаче на разговора да видим част от реакциите вчера към информацията, че да, президента Радев атакува избора на двамата конституционни съдии пред Конституционния съд. Президентът за пореден път показва, че търси конфликт с Народното събрание с една единствена цел, а именно да отслаби стабилното парламентарно мнозинство, което има важната задача да провежда реформи. Призоваваме президентът да не оказва натиск на независимия конституционен съд. Имаше прозрачност, имаше публичност в този избор. Това, което обаче е доста брутално от негова страна, е, че той се опитва да саботира дейността на Конституционния съд, призовавайки да не се проведе клетвата в петък. Радев просто си анонсира в момента проектчето 3 март и затова се опитва да влезе в война с атлантийското мнозинство, този проруски президент. Съветвам го да не се занимава с това, просто да подаде оставка днес, да си основе проекта и да излиза, да се занимава с избори. Президентът се страхува обаче да излезе като лидер на тази партия, пак се сложи някое бал-бал отпред. Прожектора ви трябва да светне към президентството. Една тъмна институция, пълна с много кеш. И двете кандидатури са нелогични, тъй като кандидатите и от двете страни няма да могат да взимат независими решения. Те ще бъдат, да си изразим метафорично, политически бутони в Конституционния съд. Да, и сега към нашите гости. Прав ли е според вас президента Радев за тази атака? И какво виждате вие в нея? Тук чухме думата саботаж. Или пък смятате, че застава на принципни позиции? Или пък е част от войната му с управляващите? Как мислите? Аз първо не мисля, че това е саботаж, защото това е ролята на политика господин Радев. Вече го говоря за президента на политика господин Радев, който гледа по всякакъв начин, който му се отдаде, или всяка топка, която му се подаде по някакъв начин, да я отиграе в политически план. И не смятам, че има нещо, кой знае какво да не сме очаквали. Тук има ли логично топка? Да, подадоха ли му с този точно избор топка? Със сигурност му подадаха, и то в това, че дали да е 9 години или да е 7 години. Иначе другото е дали е прозрачно, не е прозрачно. Аз изборите на конституционни съди от страна на господин президента не съм чул нито един път да има каквото да било обсъждане, с което да било обсъждане. Той просто си ги казва, ти ще бъдеш и го назначава. 14 адвокатски колеги, правосъдие за всеки, по никакъв начин не са трансмисия на Радев. Защо и те са скандализирани, организират и протест, недоволство? Вижте сега, има... Проблема в Радев ли е или не? Има много адвокатски колеги, както има и много различни адвокати. Всички адвокати имат в различна степен различна експертиза, имат си своите политически пристрастия. А от друга страна, ако говорим за това как бяха, нали, Атанасова и Белазелков избрани за конституционни съдии, аз, разбира се, и тук като бяхме отпред в коридора с Нидал си говорихме, ми то винаги при избора на всички конституционни съдии до сега имало подобни неща, но просто никой не искал да дига шум. Единственият случай, когато президента Плевнелиев отказа, саботирайки, ако приеме тая формулировка, да отиде, за да бъде положена клетвата. Всъщност той отиде, направи 2-3 скандални изречения, каза, че не може да одобри това и си тръгна. Ако е саботаж, вече има прецедент. А сега очаквате ли същото да направи президента? Ами очаквам, защото... Беше призован, между другото, да значи, го направи. Той в момента мило и драго дава, тук говоря чисто политически, не юридически,
Мило и Драго Дава да се противопостави на статуквото, както той го нарича, на сглобката, на тези, които, сега дали е или не, коалиция няма значение, управляват. Вие не забелязвате, че реакцията вчера в парламента на политически представители е абсолютно, тя е поляризирана. Тези, които не са в управлението, ИТА на Възраждане, говорят едно. Тези като президент. Тези, които са, говорят точно обратното. Каква е истината, ще каже Конституционния съд, но според мен все пак има известно основание да се мисли какво се е случило, защото по въпроса за мандата нещата са абсолютно ясни. Беше публикуван текстът в Държавен вестник. Значи, да, ясни в смисъл, че трябва да е 7 години, а не 9. Да, защото 2 са минали. Трябва да е 7. Да. А не 9. Всъщност, нека да обясним. 9 години, 2 години стои непопълнен, нямаме движение по назначаването и вадим 2 години. Ами вижте сега, тая практика с довършване на мандата се прилага по други закони и в други регулатори. Вие разбрахте ли това защо го направиха? Например, те го обясниха, казаха, ами то още не е влязло в сила решението на Конституционния съд, защото не е излязло в Държавен вестник. За кого е било важно? Те казаха, че не са минали 3 дни, обаче то е ясно като бял ден. Нарушение е според мен. Другият въпрос е защо Радев реагира така. Третият въпрос е няма ли чак толкова грамотни юристи, които можеха, не е трудно. Тези рифчета, които се получиха и за които се хваща, закача се Радев, можеха да бъдат така малко да бъдат шлифовани, заоблени и да не се стигне до това нещо. Господин Алгафари, можеше ли действително поне като ще се влиза в Конституционния съд да не се влиза в нарушение на Конституцията, ако едно решение на Конституционния съд в случая е пренебрегнато действително? Ние още не сме сигурни, че това е нарушение. Трябва да се изкаже Конституционния съд, за да се разбере и да кажат в крайна крайна, това е нарушение. А кое е нарушение, трябва да се върне, да си го прегласуват по някакъв начин. И това е работа и отношения, които имат между Конституционния съд и Народното събрание. Щеше ли да се подава тази топка, за която споменахте, ако не беше името на госпожа Десислава Атанасова, а някакво друго? Ако беше магистрат, а не политик? Това каква част от проблема е? Аз не виждам какъв да е проблема с това дали е политик, защото Филип Димитров със сигурност беше политик, Яна Кисилова със сигурност беше политик. И други. И други също ги има, които бяха политици. Трябва да е наясно господин Радев, че Народното събрание е най-висшият орган, най-силната власт в държавата и те така са преценили. Дали е добра или не е добра, това с времето ще покаже. Нека да видим какви са и възможности на госпожа Атанасова, а не още от сега да кажем, тя не става, както всички тези адвокатски кантори, които са тръгнали да се жалват в момента. Не е точно това въпроса. Не само дали трябваше толкова ярко, категорично политическо лице да влиза в Конституционния съд. Да? Казвате, има и други примери. А втората част, доколко е спорна нейната юридическа компетентност и възможността точно да се справи като... на Филип Димитров. Мислите? Точно толкова. Ами, общо взето, тук е прав ни дал и не става дума само за нея и за Филип Димитров. Доста са. Но това е за една едночасово предаване тема. Можем да коментираме това нещо. За мен е основният въпрос и причина за сблъсъка, защото това е сблъсък, който ще остане в историята, защото е по-остър от всички предишни, президент и Народно събрание, че все пак имаше възможност Народното събрание, аз го казах и преди малко, да си изпипа нещата, да не се претупват. Това за мен е лично като гражданин не беше достатъчно ясна и прозрачна процедурата по тяхното изслушване. Беше очевидно и ясно, това може да се каже, никой да не се сърди, че отговаряха на предварително зададени въпроси. Ме извинявайте, вие ако ме поканите утре сутринта на предаване, която основна тема квантова механика, ми дадете трите въпроса, аз ще ги науча, както в Стани богат. Такава среща ли е била между квантова механика, естествен интелект и предварителна подготовка? Не, значи, вижте сега, Десислава Атанасова има някаква юридическа грамотност, нали? Не можем да кажа, че няма. За Белазелков очевидно опитен юрист, въпреки че ако говорим за, как да кажа, чисто биографично, професионално, и той си има разни странни решения като съдия, които е налагал. Така че никой не е перфектен. След като ние сме в една неперфектна, хилава демокрация с полуизпипани институции, с хора с комплекси, които, пъчайки се, че говорят експертно, искат да си осигурят
политическо бъдеще, което безспорно случая Радев е такъв, нали? Независимо от това, че много опитни юристи са писали текста, който беше депозиран, нали? Моите колеги юристи казват, че това е много добре написан текст и трудно може да бъде възразено. Но това пак не означава, че Конституционният съд ще пререши нещата и ще реши друго. Доколкото до това дали той трябва да саботира полагането на клетва, аз категорично считам, че ако и това нещо направи, вече, как да кажа, ще се омаскари прекалено много. Нека да остави Конституционния съд. Той защо пита Конституционния съд, като ще саботира клетвата? Запитах се дали е трябвало да се реагира срещу назначението на Делян Пеевски за шеф на ДАНС преди повече от 10 години, по силата на тази логика, която разгръщате в момента. Трябвало да се реагира и всички е трябвало да реагират. Ние, например, реагирахме, както си спомняте, но по нашия начин. Защото не беше, дайте да видим как ще се справи и тогава може пък да не се справи зле. Що пък да не... Нали, всичко това, което изброихме, може да сменим името и да сложим друг пример. Вижте сега, биографично, аз не искам да защитавам нито един, нито друг политик, но Десислава Атанасова има колко опит там, не знам, 18 години или в парламента. Това е важно. Все пак има истинска диплома, доколкото знам. Докато при господин Пеевски, освен на липсата на каквото и да е преди, имаше и много тежки съмнения, които се оправдаха. Нали, не случайно отцъфна в санкционните списъци на Съединените щати и на Великобритания. Напротив, той говори от името на евроатлантиците, например, в България. Да, аз се чудя. Така че няма никакъв проблем с списъка. Как може човек и с какво самочувствие и каква е неговата така лична перспектива, нали, в неговото въображение, той какво си представя, нали, да стои и да иска да, нали, след партията ДПС, ако може да обсеби цялото евроатлантическо пространство. И но той е говорител на Белия дом в България, не мислите ли? Еми, да, но това е защото, както преди малко намекнах, няма достатъчно въображение. Добре, да се върнем към президента Радев от негова гледна точка как изглеждат нещата и според вас, господин Огафари, има ли основание очакването, че той може да повтори това, което се случи с Плевнелиев и Марковска, или ситуацията не е точно същата, защото тогава имаше по-тежки репутационни... Ситуацията е абсолютно същата. Факти. Човек, който е неприемлив за някой, президентът решава се да си изигра неговата политика. Сега аз не виждам някакъв особен проблем в това. Ако трябва, ще се прегласува, ако трябва, ще намерят някакъв начин, но няма да бъде волята на господин Радев. Освен това, аз не знам дали не може, тъй като се изисква присъствието му, дали не мога да сложи един хубав голям портрет там на срещата и с това той е присъствал с портрета си. Така че всякакви варианти могат да се разиграят. Опасявам се, че той в момента се като че ли дърпа заспелия лъв. Смисъл? И се опасявам как? Да не стигне до там, че да му се поиска импичмент в един момент. Защото има едни стъпки, които се предприемат, които се натрупват и когато прекалиш, защото има едно прекаляване... Моля? Ако той иска точно това... Страхотно, нека да излезе и да направи политически проект, както господин Пеевски го каза, да го направи, да го видим колко е силен на терен. Да, въпросът защо... е дали това няма да напомпа още подкрепа за него. Вчера слушах нека професор да Александър нека, Маринов, какво лошо два пъти да казах още в едно интервю, ако някой толкова не го харесва, да му искат импичмент, което за мен означава, да, че са си калкулирали ползи от такъв ход. Да му направят импичмент и да излезе да направи, тъй като все пак съм имал някакъв допир до... Други президенти са видял техни проекти, които се опитаха да ги направят, и Боянски ливади, и АБВ-та, и тем подобни, че бъркат в нещо много съществено. Президентската институция има рейтинг, не самият той като личност. В момента, който той излезе от опаковката на президентската институция, рейтингът му, на който толкова много се радват, всички пишат колко остава е висок лисо, президентството ли рейтинг? Почва да пада, в един момент стига до... Дайте ми прогноза, ако този... Той още е горещ картоф, ще видим какво ще се случи. Но кое е следващото? За коя позиция, за кой пост очаквате ожесточение или от такава степен, или от по-висока? Понеже списъка с позиции е голям, който предстои да се попълва. То почти няма институция и в частност регулатори, където нещата да са както трябва. Аз, например, понеже сме колеги, така от сега потривам ръце да видя с съвета за електронни медии какво ще се случи. Там даже възнамерявам да си кажа мнението, ако ми бъде кажете позволено. Кажете сега, какво мислите, че ще случи там и какво ви е мнението? Така, мнението ми е първо, че трябва да се направи една ревизия на всички досегашни решения на съвета за електронни медии. Нали, нещо като одит на всичко, което е подписано и излязло в пространството.
защото като цяло, не казвам, че всички, но като цяло, очевидно там, освен, че няма добра воля, ми няма експертиза. Правят се такива детински грешки, пък пази Боже да някои от тези решения да са и умишлени, но те са в разрез. Освен с закона и с елементарната етика. Не нещо имате за... на ум конкретно? Ми, или то не, не са едно и две неща. Не са едно и две неща, нали? Това безумие е дали, да стои, да си довършва мандата господин Кошлуков до безкрайност. Аз не мога да си го обясна. Къде е тук, нали, елементарната справедливост? Не говоря за, за професионална някаква експертност. Друга, за финал, господин Алгафари? Място, финал, където очаквате да бъде арена на голям конфликт? Не очаквам никъде да има кой знае какъв голям конфликт. Тук имам голямо мнозинство от Народното събрание. Ще си изберат който поискат и както го поискат. Ще го поставят да работи там, като искат. И смятам, че единство, което може да на време, да има такива някакви искри между президентската институция и Народното събрание. Но смятам, че там не трябва да се прекалява, защото може не се да се стигне до наистина импичмент. И да сме за първи по, път да ни се случи. Около европейските избори това мнозинство ще бъде леко разхлабено, но това пак са нормални неща. Ще се върнат заедно, няма. Да. Добре, те първа предстои попълването на важни позиции. Ще видим как ще върви то. Началото го видяхме. Благодарим ви.